Добър ден, уважаеми гости на конференцията. Позволете първо да се представя накратко. Аз работя в третия по големина завод за производство на цветни метали в Европа. 4500 човека произвеждат цинк, олово, злато, сребро и техни сплави. В тази фабрика непрекъснато се случват разни неща, една част от които са IT проекти. И позволете да споделя. Чува ли се сега? Може би не съвсем. Да, отново сме в играта. Да. Позволете да споделя с вас своя опит в изпълнението на проекти от областта на информационните и комуникационни технологии. Както там, така и в други големи български фирми. Когато нашите домакини ме поканиха да участвам в тази конференция, аз ги помолих да ми дадат списък на записалите се участници. И сега ще ви кажа нещо, което може би вие не знаете. От тук присъстващите, повече от половината се занимават с управление на човешките ресурси. Ръководители на човешки ресурси, административни секретари, хора, занимаващи се с набиране на персонал. И по-малко от 1/3 са чисти IT специалисти. Затова, говорейки за проекти в областта на информационните и комуникационни технологии, аз ще се спра на човешкия фактор в тези проекти. Първо бих искал да отбележа, че отдавна мина времето, когато отделите за информационни и комуникационни технологии получаваха бюджет. Тази година можеш да похарчиш толкова 100 000 или милиона евро. Как? Ти си знаеш. Вече собствениците на компаниите и управляващите компаниите разрешават изпълнението на проекти само и единствено, ако те носят истинска добавена стойност. С нещо подобряват бизнеса в компания. Управляващите компаниите си поставят ясни цели. И тези цели трябва да бъдат постигнати по времето на изпълнение на проекта. Управляващите гледат на IT проектите не като разходи, а като инвестиция. Те очакват след завършване на проекта, след похарчване на време и пари, нещо да се е променило. И то да се е променило хубаво, от гледна точка на бизнеса. В проектите в областта на информационните и комуникационни технологии обикновено промените са два типа. Едните промени са технологични, а другите са организационни. Както предполагам добре знаете, всяка компания има такова информационно обслужване, което отговаря на нейната организация, на нейния бизнес модел. И обратно, какъвто е бизнес модела, такова е информационното обслужване. Когато се промени едно от тези две неща, то непременно води до промяна и в другото. Изпълнението на IT проекти всъщност е промяна в
бизнес модела на компанията. Тази промяна обикновено е доста трудна и доста бавна. Причината за това е, че новият бизнес модел обикновено не е зададен предварително, в началото на проекта. Той трябва да се измисли и да се съчини по време на проекта. Освен това, много по-лесно се променят технологичните средства. Ще сменим тази машина, ще сменим този софтуер, ще сменим тази справка или тази бланка, отколкото се променят хората с техните навици. Години наред работили по определен начин, с определени компютри и програмни продукти или софтуери, сега, поставени в нови технологични условия и в нови организационни условия, те се съпротивляват. Кой предизвиква и изисква промените? Този, който не е доволен от статуквото, от текущото състояние. Това обикновено са собствениците и управляващите. А кой се възпротивява на промените? Тези, които са доволни, които са постигнали състояние, което ги устройва и не искат нищо да се случи. Обикновено това са голямата част от работещите в компанията. Както и да е планиран проекта, при завършване и внедряване на съответния хардуер или софтуер, компанията се намира в ново технологично и организационно състояние. Обаче, добре сте забелязали, организацията и технологиите не работят сами. Те имат нужда от хора, които да изпълняват своята конкретна роля в вече променения бизнес модел и технологична среда. Обикновено отделите за управление на човешките ресурси извършват планови обучения и вземат мерки да мотивират персонала в компанията. Тези методи са добре познати и рядко включват средства от областта на информационните технологии. Но когато става дума за IT проект, когато става дума за нов софтуер, тогава обикновено отделите за управление на човешки ресурси се обръщат към отделите за информационни технологии и изискват съответната документация и обучение. Как се работи с този софтуер. Така че отделите за информационни технологии би следвало да предоставят такова обучение и такава документация. Настъпилите в компанията промени трябва да бъдат усвоени от хората, участвали в този проект. След внедряване на един софтуер, обикновено на обучение подлежат хората, които работят с него. Тези, които на входно ниво, така наречения entry level, въвеждат документите в системата, каквато да е тя. Отчетна, търговска. Така наречените крайни потребители. На обучение подлежат и тези потребители, наречени key users или ключови потребители, които създават бизнес процесите, които моделират бизнес процесите, които казват в какъв ред се случват нещата. Кое е първо, кое е второ, откъде излиза документ, откъде излиза следващ документ. Не се чува, да?
Рестартирахме и тръгна наново. Трябва да бъдат обучени и хората от информационните и комуникационни технологии. Затова, защото трябва да бъдат обучени и хората от информационните и комуникационни технологии. Затова, защото новия програмен продукт изисква съответните настройки и съответната поддръжка. На какво трябва да бъдат обучени тези хора? Как да си вършат текъщата работа с програмния продукт, с технологичното средство и какви са настъпилите промени в бизнес организацията. Поне на мен не ми звучи това добре. И това обучение не винаги е лесно и не винаги е просто. То се извършва обикновено от внедрителите на съответния софтуер в дадената компания. Бих искал да обърна внимание, че след като софтуера бъде внедрен, то необходимостта от обучение не приключва. Защото за да продължи този софтуер да изпълнява своето предназначение, вероятно в него трябва да се правят подобрения, вероятно след като се промени бизнес модела, например компанията се разрасне, отвори нов предмет на дейност, към този софтуер трябва да бъдат добавени нови функционалности. Освен това, този софтуер има нужда от поддръжка. Аз давам примери с софтуер, а си говорим за IT проекти. Същото е и тогава, когато внедрявате някакъв нов хардуер или сложна система от софтуери. Кое обучение е ефективно? Това, което е специфично за конкретния проект. На него трябва да бъдат подложени правилно подбраните хора. Не всички, които работят в компанията, а само тези, които имат отношение към проекта. И обучението не би трябвало да бъде общо, а то трябва да бъде конкретно за всеки отделен служител. Този, който пуска фактури, бива обучаван на това да пуска фактури. Този, който прави архивни копия на базата данни, би трябвало да бъде обучаван тъкмо на това. Съответно, обучението се оказва доста сложно по различни теми за различни хора, които много често са с различна степен на подготвеност. Бихте могли да съобразите какво огромно количество информация е това и как правилно и добре тя трябва да бъде структурирана и съответно поднесена на съответните хора. Не е все едно, кога ще бъде извършено това обучение. Обикновено се смята, че обучението трябва да бъде в началото на проекта. Тогава хората не разбират за какво става дума. Те не са наясно с този проект. Те не знаят как изглежда новия софтуер или хардуер. Те не могат да си представят каква ще бъде новата организация, новия бизнес модел. Ако обучението бъде направено по средата на проекта, то може да се окаже неподходящо, защото до завършването на проекта могат да настъпят промени.
Обучихме един човек, а той след това напусна или излезе в майчинство. Нагласихме процеса по един начин, като поработи процеса, обаче стана ясно, че това не е оптималният начин и се налага да променим нещо. Обучение в края на проекта пък ни поставя в другата трудност. Как да започнат хората да работят с новата система, като не знаят, като не са обучени. Така че във всеки един конкретен случай трябва да се прецени кога и какви обучения следва да бъдат извършени. Когато избираме кого да подложим на обучение, ние би трябвало да сме наясно откъде започваме да надграждаме. Тоест, колко много човекът знае за системата. Да вземем простия случай с електронните таблици на Microsoft Excel. Ако вземете 7 човека от компанията и тръгнете да ги учите на пилотни таблици, ще видите, че някои вече ги използват много добре, а други не са чували за тях. И да се прилага на всички едно и също обучение е крайно неефективно. Затова, преди да се пристъпи към обучение, е необходимо служителите да бъдат изпитани, да бъдат проверени, да се установи на кого какво е необходимо, откъде да се започне. След като завърши обучението, те трябва отново да бъдат изпитани, за да се провери дали обучението е успешно. И ако се наложи, да се повтори. За всеки един проект би трябвало да се подходи напълно конкретно, напълно гъвкаво. Много често се допуска грешката, когато се планира проекта, да не е предвидено време и пари за обучение, с цел да се намали стойността на проекта. Тази грешка след това се заплаща скъпо, с бързо извършени и планирани обучения, които са много скъпи. Има различни начини хората да бъдат обучавани. Един от тях е тема на сегашната конференция, така нареченото електронно обучение. Съществуват съответни програмни продукти, които позволяват още в хода на проекта да се извърши ефективно обучение и да се приготви документация за потребителите на системата, както и за хората, които по-нататък ще поддържат тази система. И да се върнем към началото, когато собствениците получат доклад, проектът е завършен, парите са похарчени, даже 15% повече, както най-често се случва, те ще се заинтересуват дали целите на проекта са достигнати. Тоест, премина ли компанията от състоянието, което беше в началото, в състоянието, към което сме се целили. Това крайно състояние означава работеща система, а това означава обучен персонал. В този смисъл, обучението на персонала по време на IT проекти е от изключителна важност. То не трябва да бъде забравено и трябва да бъде планирано и проведено по най-добрия начин. Например, като се използват съвременни методи за електронно обучение. Мисля, че времето ми свърши и се постарах бавно да ви разкажа за това, как още от самото начало,
когато се планират IT проектите, в това планиране трябва да участват професионалисти и специалисти от областта на управление на човешките ресурси. И те да бъдат запознати с предстоящите обучения. Благодаря ви и с удоволствие ще отговоря на въпроси, ако има такива, сега или по-късно.